По-велико, по-красиво, малко по-такова, по-дебело, по-широко, опаковано готово. По-любимо, по-активно, по-необходимо, по-напред, по-набързо, по-веднага, по-живо. По-велико, по-красиво, по-чисто ново, непременно по-такова. Помнете. И ако случайно побегна, винаги пак ще ме връща. И в политически план и ви... Еница от Драгалевци, като е хапване тук да е, с благи нашенски гозби, сочно агнешко, баници, богачи, като е пиване тук да е, с руйни... Тук да е, с жива музика и автентичен български фолклор, ритуали и обичаи, поднесени от ансамбъл за народни песни и танци. За резервации 048 18 5 18 и воденицата. Не ми дреме и утре ден, нов начин на живот ще започна точно от утре. Не пуша, от утре, не пия, жена си ще слушам, а днес ще се разбия. Утре. Ти искаш моите хора да не гледаме матч, ти искаш от утре да не бъда играч, да не пия бири с 10 виски на клуб, да не правя пълна ири в местния клуб, да не съм луд с моята спортна кола, да не... Ири в местния